Сега предстои един разговор за това колко е важна мотивацията, как да мотивираме младите, има ли формула за успеха и колко е важно да намериш своя точен ментор. За вдъхновителите, от които имаме нужда и за това от какво се интересуват младите, готови да хванат живота си в ръце. Добро утро и честит празник, казваме на Георги Малчев, предприемач, лектор и преподавател. Здравейте! Добро утро! Здравейте! С този въпрос, от какво имат нужда младите? Мотивирани ли са достатъчно или като 21 век всичко умръзва буквално за няколко минути и искаме нещо друго? Едно от най-важните неща, което трябва да знаем е, че всъщност даже в дефиницията на думата мотивация, тя е конкретна. Тоест, мотивиран съм да направя нещо конкретно. И много хубаво започнахте, всъщност мотивацията е да сме успешни. Тоест, всеки човек иска да е успешен. Ако искате и гладното бебе, което просто няма да млъкне, докато не се нахрани или не му сменят пелените. Това, което е, всъщност моите хора имат много по, бих казал, улеснено разбиране в момента какво е да си успешен. Тоест, те са свикнали, че 10 минути, ако посвета на нещо, бързо ще разбера получава ли се или не. И ако решат да тестват нещо ново, също знаят, че ще отнеме много малко време да намерят и да разберат. Така че тайната всъщност е всеки от нас иска да е успешен. Това, което е по-сложното, е хората да имат този критерий за успешност. И ако мога да ги каскадирам... Или пътя към успеха да се намери. Ако трябва да ги каскадирам нещата, първото е каква е твоята идентичност, т.е. какво те вълнува, какъв искаш да станеш. Говорихме с вас за големия мисин, който сега стартира да учи в Харвард. Той влезе в други университети. И неговия ментор каза: ти ще си щастлив в Харвард, ти няма да си щастлив в MIT, твоя профил е такъв. А така че много е важно да знаем първо като идентичност, като тип хора. След това идва тази част, която е да знаем как ще разбера, че съм успешен. Тоест, това ще бъде, че ще съм първи на някое състезание, това ще бъде, че ще ме дават по телевизията, това ще бъде, че когато седнем с приятелите в градинката. Следващата част, тя е по-сложна вече, тя е свързана с... това имам ли способността да съм успешен. И тук много помагат неща като навици, ментор, който те води през тези неща. И последното е действията, т.е. стъпчиците, през които ще минеш. Какво обаче ангажира вниманието на всъщност на младите хора? Защото знаем, че в днешното време, когато технологиите се развиват с такава бърза скорост и всяко нещо ни е на един клик разстояние, много трудно вниманието на младите се задържа за нещо повече от, да кажем, 10-15 минути. Аз бих казал, че отново това е нещо естествено. Който не е водил лекции или който самия той не е гледал телевизия, в този момент не си е цъкал на телефона, не осъзнава, че ние така сме настроени. Тоест, ако нещо ни е скучно, ние веднага ще намерим как да компенсираме. Има и обратното. Стига да си мотивиран и да ти е интересно. Така че младите хора отново в тази част, те знаят, че много бързо могат да получат информацията, която искат. Една от причините толкова много да обичат да ползват тези игри е, че те дават незабавната награда. Незабравната обратна връзка. И това е едно от нещата, което ние може да си помогнем, като сме в среда, която ни дава обратна връзка. Тоест, има преди, че ще ти е сложно. Видях, че ще имате гост, който е прославил България на спортни събития. Ще бъде на гости, той, да. Значи, отначало ти не знаеш какво е да си успешен. Отначало ти не знаеш колко трудно трябва да стане, за да си успешен. И разбира се, не те пускат срещу световния шампион или не те скапват първия ден, така че следващата една седмица да не искаш да правиш тези неща. Моите хора много бързо усещат тези неща. И с вас в предварителния разговор си говорихме, преподавам в 4 университета, на бакалавър и на магистри. Сега едни от лекциите, тези млади хора дойдоха и влизайки в залата, те бяха първи ред, втори ред, трети ред. Аз им казвам, сега всички заставаме в кръг и правим едно упражнение, което ще ви е интересно, ще ни разберете за какво става дума. Реакцията беше, отново ли ми се случва това? И когато ние сме видяли нещо, което не е интересно, не ни мотивира много бързо, не искаме да го направим това. Но когато видим, че нещо е интересно, в този случай те не искаха да спрем играта, която подготвяше, и седяха до 9 без няколко минути, така записват си. Посветих 15 минути да им кажа как ще са успешни. Тоест, една от най-големите игровизации в света е образованието. Има някакви тестове, контролни, някакви неща, които те нямат нищо общо с научаването. Когато обаче им покажеш на хората, че те ще научат неща, които са полезни за тях, че е направено за тях,
покажеш им, че има, те ще предадат, примерно, тест и ако искат, могат да пишат да си повишат оценката. Ще имат грубов проект и стига да искат, ще имат 5-7 дни на база на конкретна обратна връзка, ще имат възможност да си подобрят проектите, което е нещо, което правят и менторите, което загатнах. Имате търпение обаче младите да изчакат тези успехи, защото си говорим за това, че в крайна сметка всичко идва благодарение на много труд и работа. Обаче ако в игрите виждаш, че за 5 минути минавам към следващото ниво и съм успешен, то в живота няма как за 5 минути да преминеш към по-високата степен. Бих използвал отново сравнението с игрите. Аз даже водя курсове по игровизации. При игрите всъщност много по-бързо рестартираш нивото и ти си в една среда, в която си казваш, ми то няма нищо лошо и да сбъркам, има още една игра. В реалния свят много бързо свикваме, че всъщност не винаги можеш да рестартираш нещата и това много ни спира. Но нещо, което аз харесвам на това, което се случва в сегашната ера и това, което AI ще доведе и в образованието, и в мотивацията, е, че всъщност е много лесно да разбера докъде си стигнал, какво те мотивира и всъщност да получиш следващата стъпчица, както става в една игра. Окей, сега ще почнеш от това ниво. Или докато чаках, аз всяка сутрин правя едно приложение за развитие на мозъка, което е отличен навик да се развиваш, но то ми казва докъде съм стигнал и вече знае моето ниво. От такава гледна точка, нали, едно от нещата, което много помага, е постоянно да знаем на какво ниво сме за това, което е важно за нас. И тогава може да качим и още малко нивото, и още малко. Даже няма нужда изкуствен интелект да ни помага. Ние просто знаем, предния ден съм направил толкова повторения, успял съм да реша толкова задачи или каквото е важно. А знаят ли младите какво искат от живота? Анонсът ни беше за това да хванат живота си в ръце. Знаят ли какво искат или общото винаги изчакваме да завършим бакалавър, да станем на 25-26 и да кажем, аз тук изгубих 4 години, на мен по-интересно ми е нещо друго и сега те първа. Вече не са такива. Може би преди 10 години зората, която започнах да преподавам, те не мислеха за стажове, те не мислеха чакай да пипнеш, а сега точно обратното. В момента много от тях от 15 годишни, 16 годишни са започнали да правят реални неща, пипнали са ги и са намерили това, което казахме, валидацията, че са успешни. Какво по-страхотно от това ти на 15, 16, 17 години да видиш, че правиш нещо успешно в очите на връстници, на ментори, в очите на родители. Така че те много бързо могат да се мотивират, много по-малко неща ги спират. Сложността е да намерят средата, която да ги мотивира. С вас пак говорихме в предварителния разговор. Всъщност, ментор, някой, който помага, е нещо, което е доказано, че работи. Има една отлична книга, която е как се възпитават момчета, как се възпитават момичета. Тези хора са минали през над 10 000 от бебоци до тинейджери. При момчетата е супер ключово да намерят ментор, който е една-две-три години по-голям от тях, който да ги увлича. Това е нещо, което е доказано. То няма нужда да е специално в образованието, специално в някоя област. Така че моят съвет към родители или към хора, които вече са озрели за това, е да осъзнаят, че един ментор може много да помогне. Младите, вие казахте всъщност, че преподавате в няколко университета, срещате се с големи групи от млади хора. Как повече предпочитат да работят в екип или по-отделно? Защото това е много важно и за качествата, които се изграждат в тях. Дали могат да бъдат екипни играчи или всъщност искат да бъдат лидери? Съгласен. То е много интересно, всъщност отново връщих се много назад в модела, говорихме за Харвард. Има отлични безплатни курсове. Един от курсовете по Харвард е всъщност как хората учат. И в духа на това, което казахте, има хора, които учат индивидуално и които учат групово. И това, което аз ви дадох за пример, е всъщност при мен има и едното и другото. Другото, което е, хората учат по супер структуриран начин, както сме свикнали в математика, в физика, или учат в облаци, т.е. ето това, то си говори с това нещо. Според мен се повече вървим в посока хората да учат по този облачен начин, но това е интересно, ще пипна тук, а той има връзка с Еди Коеси, което според мен е много по-логично, отколкото преди, когато е било научи какво са числата, те как работят. По отношение на групово или индивидуално, има хора, които обичат индивидуално. Но в момента, в който хората имат групови задания, имат групов успех, могат да тестват лидерство, да видят какво е лошо лидерство, нещата много се променят, защото те изживяват веднага успешните неща. Така че бих казал, че груповите занимания
не заменят индивидуалните. Тези обаче, които обичат индивидуалните занимания, това ли са хората, които се изграждат като лидери, които искат да изпъкват пред останалите? Лидери са тези, които идентичността им отговаря на това нещо. Има хора, за които много би било дискомфортно, и хора, за които критерият за успех е какво са направили другите, какво е в очите на другите. Заради това за мен огромно предизвикателство е да променя поведението на хора, които цапат на площадката, хора, които сутрин не посвещават някакво време да си развият мозъка или нещо друго. Тези хора всъщност винаги опираме до нашата референтна точка. Има хора, за които референцията е вътре и която е вън. Но това не е свързано с това дали обичаш сам да учиш или в група да учиш. Винаги помага, особено при младите хора, външната референция. Вие като преподавател и лектор, има ли как да разберете, ако някой от студентите е мотивиран или съответно демотивиран, има ли стратегии, с които можем да го мотивираме? Със сигурност има, и това, което е, както ако върна назад, има фази на тази мотивация и на тази сложност. Като крива върхове и падове. На края на лекцията, за която ви казах, то си личеше, че всички студенти искат да положат огромни усилия и така нататък. И казах, вие сега сте мотивирани, но имайте предвид, че е напълно възможно, след това ще сте заети нещо в личния ви живот, най-хубавото събитие може да се случи и така нататък. Може да започнете да губите мотивация, нали, заради това, ако вашата програма е такава, 4 би било отлична оценка. Въпросът е от сега да започнете да правите тези неща. И те, окей, говори си, нали, аз останах такова впечатление, само че същата вечер аз им пратих, ето това ви е папката с лекциите, ето това са ви заданията за самоподготовка, избирайте които искате, те не са задължителни. И в този момент всъщност виждаш колко е лесно да покажеш, че ти пука, за да хората да искат да научат нещо, да усетят, че имат някакво ниво на контрол, което е това, което е, и в крайна сметка да разберат, че това нещо може да ги направи успешни. Отново се връщам на това. Мотивацията пада, когато това не е нещо, което ми е интересно. Нямам какъв е критерия за успешност. Не вярвам, че мога да съм успешен, което много неща се губят, защото хората не са се научили как да минават през по-тежките неща или да имат критерия. И последното е какви са действията. Тоест, ако минем през тези 4 стъпки, става в пъти по-лесно. А имат ли навици младите да учат? Защото ето сега само в тази година си говорихме 3,93 успеха на матурата. И имаме ли изградени навиците да учим, или в крайна сметка те първа, като отидем в университета, ги изграждаме тези навици? Въпросът е много хубав и той е свързан с това аз дали съм разбрал какво ме прави успешен. Тоест, ако аз когато уча по учебник или каквото са ми дали, нямам усещането, че съм успешен, навероятно няма да положа усилия. Вероятно и вие така правите във всяко едно от нещата. Така че, за да ние да искаме да учим, трябва да виждаме, че научаваме. И то научаваме нещо полезно. Има един отличен цитат от една актриса, която казва: мразя да уча, обичам да научавам. И аз по този начин бих пречупил нещата. Всъщност, някой да иска да учи, той трябва да усеща, че научава. Ето тук е много важна ролята и на менторите, тъй като отиваме към финала на нашия разговор, да ни кажете кои са онези хора, ментори, които предпочитаме да следваме и които предпочитат да следват по-младите. Какви са тези хора? Има един много сложен процес на избор и аз имам блог, в който пише и за това. И съм представил някои хора, на които аз съм ментор. То е двупосочно, т.е. вие наистина имате като договор помежду си, т.е. вие сте се харесали, вие сте разбрали как ще си помогнете. Има немалко менторски програми, които са в България, впечатляващи, хора, които са били в чужбина, хора, които са в България, хора, които имат опит в някаква специфична област. Всичките тези програми много работят по методологията да разберат всеки един от тези хора каква стойност може да даде, каква стойност иска и по кой начин. И всъщност този процес на напасване е един от най-сложния, заради това и отнема време. Тоест, отново, ако се върнем на съвета към родители или към млади хора, отнема време да намериш точния ментор, или ако ви искате да сте ментор, да
се научите да давате стойност, колкото по-рано започнете с ясен критерий какво е успех, по-добре. Много е важно да имаме всъщност и да се заобикаляме с хора, от които може да научим нещо. Това е много ценно. Благодарим ви много за този разговор. Може би това, което може да изведем е, че за да бъдем успешни, трябва да правим нещата, които на нас ни харесват, така че винаги правете това, което ви носи удоволствие, уважаеми зрители.